Wrestling has more than one royal family. И здравейте, аз съм Амята и ще направя едно ревю на Първична сила, така че нека започваме. Първична сила започна с промо на Дрю Макинтайр. Макинтайр казва, че има хора, които са се загубили ума, има страхливци, лицемери, лъжци и просто идиоти. Казва, че очевидно в днешни дни можеш просто да напуснеш, да бъдеш уволнен или освободен и след това да се върнете в компанията, да правите каквото си искате за някакво време и след това да се върнете в компанията и незабавно да ви бъде простено. Феновете започнаха да чантват CM Punk. Дрю Макинтайр каза, че може да говори за когото си поиска. След това се появи Сами Зейн, като каза на Дрю Макинтайр просто да му го каже в очите. Като Дрю Макинтайр споменава за миналата седмица, като Сами Зейн му е казал, че те двамата много си приличат, а Дрю Макинтайр казал, че не си приличат по абсолютно нищо. Като Дрю Макинтайр заковава Сами Зейн и му казва, че Сами е единственият човек, който е заслужавал да бъде предсакан от кръвната линия. Също така казва на Сами, че е бил част от кръвната линия и е бил тяхното малко кученце, тяхното момче за поръчки и се е присъединил към кръвната линия, защото е бягал от Дрю Макинтайр всяка седмица. Дрю също така му казва, прицака ги и какво си мислеше, че ще се случи след това. Казва на Сами, мислиш си, че си умен човек и че заслужава всичко това. Сами казва, че определено Дрю Макинтайр е прав и че Сами е сгрешил за едно нещо. Сами казва, че е мислил, че си приличат, но колкото повече го е гледал, толкова повече осъзнава, че не си приличат. Като казва, че не е човек, който сочи с пръст всички останали заради собствените им недостатъци. Сами също така казва, че знаеш ли какво? Има голяма разлика между теб и мен. Разочаровах всички в моята голяма възможност. Знаеш ли какво направих? Останах гладен, останах мотивиран. И това го е довело до победата, главното събитие на Кетчмания, като е накарал семейството си да се гордее с него. Сами казва на Дрю, мислиш си, че караш семейството си да се гордее с теб? Дрю Макинтайр се ядосва и казва, доведете рефер, чукнете гонга и да започнем матча. Матчът започва, Дрю Макинтайр доминира през повечето време в матча, като хвърля, прави нейкбрейкери на Сами Зейн. Тъкмо Дрю Макинтайр се приготвя да направи своят клеймор и да приключи матча, но бива изхвърлен от Сами Зейн. След това Сами се опитва да скочи през въждитата и да го удари, но Дрю Макинтайр го хваща и го хвърля на масата. Дрю Макинтайр се опитва да направи шотландския кръст от второто въже, но Сами Зейн успява да се измъкне и му прави бомба. След това Сами тушира Дрю Макинтайр, но Дрю Макинтайр се повдига. Дрю Макинтайр отново се опитва да направи клеймор, но вместо клеймор Сами Зейн му прави Blue Thunder Bomb, след което го тушира, но Дрю Макинтайр отново се повдига. Дрю Макинтайр удря вероятно контузения крак на Сами Зейн, като го събаря. Съдията отдръпва Дрю Макинтайр, като съдията отива да види какво става с Сами Зейн. Дрю Макинтайр се приготвя за клеймор, Дрю Макинтайр право в целта, съдията се отмества и Дрю Макинтайр печели този матч. Като матчът продължава 11 минути. Бекстейдж Дрю Макинтайр напада Сами Зейн, като го удря и го рита в кръка. Като след това се намесват Адам Пирс, служители на WWE, рефер и Джей Усо. Следващия матч в Първична сила е този между Ния Джакс и Шейна Бейзор. Като тук няма да говоря за този матч, а ще кажа, че Ния Джакс побеждава, а след това излиза Беки, като се качва на ринга, но Ния Джакс излиза от ринга и си тръгва. Империум се изправи срещу Джони Гаргано и Томасо Чампа в матч 2 от 3 туша, като Джони Гаргано и Томасо Чампа биха. Бекстейдж сегмент с участието на Creed Brothers, The New Day и Alpha Академията, като Чад Гейбъл накара Макси Дюпри да прави кликове с Акирата Зала. Ха-ха-ха, много смешно. Теган Фокс и Наталия се изправиха срещу Катана Ченс и Кейдън Картер, като Дулдроп и Челси Грин, отборните шампионки, които бяха част от коментаторите в този матч и гледаха кои от двата отбора ще победят. Тук Кейдън Картер и Катана Ченс, новите претендентки за таг тим титлите при жените. Коди Роудс излезе, като адресира събитията от миналата седмица, когато Шински Накамура му изплю отрова в лицето. Коди прикани Накамура за това да обясни действията си или директно да дойде на ринга и да се бият,
но тогава светлините загасват и на големия екран се появява Накамура, който разказва на Коуди за това, че и двамата имат подобна история, са се провалили в най-важните си мачове на Кетчмания, след като са спечелили кралското меле. Накамура завършва посланието си към Коуди, казвайки му, че Коуди няма да успее да завърши историята си, защото Накамура ще завърши историята на американския кошмар. Коуди пообяснява на Шински и му казва, че ако мисли, че и двамата имат еднаква история, то Накамура трябва да я докаже. Доминик Мистерио и Джейди Макдоналд се изправят срещу Creed Brothers, като този матч Джъджмент Дей го губят. Бекстейдж сегмент между Сет Ролинс и Адам Пирс, където Адам Пирс казва, че следващата седмица ще прави преговор с CM Punk да подпише договор за Рала, като Сет Ролинс отговаря, че не го интересува и CM Punk много скоро ще покаже истинското си лице. И е време за мейн евента, а именно шампиона Сет Ролинс, който ще защитава титлата тежка категория срещу Джей Усо. На ринга излиза Джей Усо, а след това излиза шампиона Сет Ролинс. Като техният матч започва, Сет Ролинс се опита да направи педигри на Джей Усо от вънкашната страна на въжетата в най-твърдата част, но Джей Усо успя да се измъкне, като Джей го вдигна, но и Сет се измъкна, като го фана за бомба, но и оттам Джей Усо се измъкна и Джей му направи ДДТ. След кратка пауза матчът продължи и Сет Ролинс изхвърли Джей извън ринга. След това се засели на въжетата, скочи и му направи топ Sunset дайв. След това Ролинс го изправи, тръгна към ринга да прави още един, но Джей влезе. И този път Джей Усо изхвърли Ролинс отвънка и му направи същата хватка, която Сет Ролинс направи на Джей. След това Джей влезе отново да направи същата хватка, но този път Сет влезе, като двамата се разминаваха, като отиваха към въжетата и се удариха тяло в тяло от дяволите. След това започнаха да отправят удари един към друг. Джей Усо направи втория финишър на Омага. След това се качи за правешкото цъмбурване, но Сет се изправи. Сет Ролинс с сплаш върху Джей. Сет Ролинс тушира Джей Усо, но Джей се повдига. Сет прави опит за педигри, но Джей отново го контрира, като му прави читърския туш, но естествено Сет се повдига. Сет прави супер кик на Джей. След това Джей прави супер кик на Ролинс. Сет Ролинс го удря. Джей отново прави супер кик. Джей се качва на най-горното въже, скача, прави сплаш, тушира Сет, но Сет отново се повдига. Джей беше готов да направи още един сплаш, още едно цъмбурване, но Сет Ролинс го видя и веднага отиде отгоре на въжетата, като му направи суплекс. И след това му направи Falcon Arrow, опит за туш и Джей се повдига. Сет Ролинс без да губи време вдига Джей и му прави педигри, опит за туш и Джей се повдига. Сет Ролинс не може да повярва. Отива в ъгъла, подготвя се за кръп стоп, но Джей избягва, засилва се от въжетата и прави копие на Сет Ролинс. Опит за туш, но Сет Ролинс се повдига. Джей отива до въжетата и е на път да прави копие, засилва се, но Сет го рита. След това Сет Ролинс го хваща, вдига го и му прави бъкълбом. Сет се засилва, но Джей Усо му прави копие. Джей се качва по най-бързия начин на най-горното въже и прави жабешко цъмбурване. Тушира го, Сет Ролинс се повдига. Джей прави суперкик, докато Сет Ролинс седи на колене в центъра на ринга. Джей се засилва, тръгва да прави копие, но Сет го хваща и му прави педигри. И прави кръп стоп на Джей Усо, тушира го, Сет Ролинс запазва своята световна титла в тежка категория. След това се поздравяват. Сет Ролинс се е качил на въжетата и прави таунт, а Джей Усо е до коментаторската маса, като има човек, който го напада, а това е Дрю Макинтайр, който му прави Клеймор. Сет Ролинс вижда това и без да губи време скача през въжетата, но Дрю Макинтайр го вижда, хваща го и го хвърля назад. Дрю Макинтайр е бесен, започва да маха нещата от масата, хваща Джей Усо и го мята на масата, като чупи масата с него. Като така свършва Първична сила. Това беше моето ревю за Първична сила. Ако ви е харесало, може да го коментирате, да се абонирате и да го харесате и до следващия път.